Светослав Стойчев ще отговарят за ВАР в днешната среща. Начало на мача Черно море срещу Славия. Белите, които са в резервните си черно-бели екипи в днешната среща, започнаха от центъра. Много центриране. Васил Панайотов в наказателно поле. Към Алекс Фернандес. Удари топката във вратата на Славия. 1-0 за Черно море. 25-та минута на матча. Алекс Фернандес се възползва от това отлично подаване и с много премерен удар. Отново виждаме хубавата атака. Отново Васил Панайотов не покрит в наказателното поле. Той се завъртя и без кой знае колко да мисли. Знаеше, че там ще бъде Алекс Фернандес, към когото да бъде отправено подаването. И бразилеца вкарва четвъртия си гол от началото на сезона с екипа на Черно море. Два гола в вратата на Крумовград. Пя да я запази в игра, а след това и по прекрасен начин да я продължи към Васил Панайотов. Шанс за Славия! Спасяване на Вуцов. Даниел Димов с опит за добавка. Павло Гарсия отново с шут, който е блокиран. Натиск на Черно море, който продължава. Алекс Фернандес, Васил Панайотов в наказателното поле. Центриране. Удар с глава на Мишел. Блокиран. Има ли игра с ръка? За сега не. Драматични секунди пред Светослав Вуцов. А сега много бързо Слави организира контратака. Галин Иванов има подкрепата на Сураков. Подаване именно към централния нападател. Шута Сураков. Спасяване на Ивайдио Геров. А още веднъж виждаме най-чистото положение, което се... Даниел Димов ще се възползва ли от грешката на Светослав Вуцов? Удар в страни. Второто полувреме същото важи за отбора на Славия. Но към момента определено Черно море стои малко по-добре от своя съперник. Дали обаче това няма да се промени от към резултата? Мил Стоев, удар на Стоев, прекалено лек. Галин Иванов загуби и с това чуваме последния съдийски сигнал от Георги Кабаков. С гола на Алекс Фернандес Черно море се оттегля на почивка с гол аванс срещу Славия в матч от 20-ти кръг на ЕФБет Лига. Интересен двубой, последен за моряците и за белите от София за 2023 година. Уважаеми зрители на Диема Спорт, отново сме на стадион Тича в Варна за началото на второто по време между отборите на Черно море и Славия. Матч от 20-ти кръг на ЕФБет Лига. 1-0 за Черно море след гола на Алекс Фернандес през първата част. Прекрасни действия от Васил Панайотов. Успя да отнеме топката, след това да намери Павло Гарсия. Испанецът търси Алекс Фернандес. Шанс за Черно море. Втори гол на Алекс Фернандес. Гол, който до голяма степен трябва да бъде приписан и на Васил Панайотов. Още веднъж действията, с които Васил Панайотов отне топката. Еродос опита да му противодейства, не успя да дори да го фаулира. Черно море да организира контратака. Исмаил Иса получава срещу него Мартин Георгиев. Иса, отлично подаване за Васил Панайотов. Шанс за Черно море! Трети гол обаче за сега няма. Спасяване за Светослав Вуцов. Вуцов обаче далеч от своята врата. Ще опита, може би, Алекс Фернандес. Завършва штудар, който отива във вратата. Алекс Фернандес или Васил Панайотов, без значение, защото резултатът е 3-0 за Черно море. Отново прекрасното подаване на Исмаил Иса към Васил Панайотов. Светослав Вуцов направи каквото можа, за да спаси удара. Тук обаче сякаш не трябваше да отива да блокира Алекс Фернандес, защото вратата му стана празна. А може би ключово докосване от Васил Панайотов, защото ако не бе той, защитата на Славия щеше да изчисти топката. Моряци, юнаци, звучи от трибуните. Ами, за да зимуваш на върха при наличието на Лудогорец. Добър рейд на Галин Иванов. След това остро центриране, по-скоро удар дори се получи. Отлично спасяване на Иван Дюгеров. Спасен от Иван Дюгеров. Много добър пробив на Галин Иванов. Индивидуална акция на капитана на гостите от София.
Добра е позицията, на която е поставена топката. Владимир Николов. Удар над стената. Спасяване на Иван Дюгеров. Докато гледаме още веднъж изпълнението покрай стената, всъщност премина топката. Заложи на изпълнение в пазени от врат. Ще бъде с по-добри показатели в директни двубои. Това вече официално край на матча. Черноморе победи Славия с 3-0 след 2 гола на Алекс Фернандес и едно попадение на Васил Панайотов. Успех, който праща